Е, здравейте хора, сме 721 тук до мен е Иван БГ на Телеграм на Клашер. Аз съм не кажа, дарете за мой канал. Айде, изпращам покана. Добре. Добре. Бързо. Ама аз пускам, виж. Сега се спрямо с тия беби драуен. Не го пускай. Спокойно, имам стрели върх за това. Ако пуснам скелет на Ани. Ето, сега какво да пуснем. Еми аз къде знам. Добре. Сега що да направим? Аз ли сега не пускам? Пусни един рокет, аз се оправя с този беби драван. Да, много си. Добре хора, ще видим дали може да вземеме игра. Дано да вземеме. О, бързо. А, тупа. Ще... Добре. Айде бързо. Трябва да ги биеме. А те ни водят много. Давай. Браво. Ама сад... Спокойно. Пускам. Чай само да го забавим. Трябва някак... Ви сега как на трите ги пускам. О, не. Не трябва... Добре. Пускай. Ще ги бием. Ще вземем игра. Мисля. Дано да вземем игра. Бързо. Атакувай от другата... Добре, от тази страна. Добре, не крещи. Бързо. Найс. Бихме ги. Найс. Добре, айде. Изпращай покана. Добре, айде, изпращай. Уау, виж с какви противници ще играме срещу китаец. Да, виж. Виж буквите на името на единия. Добре, бързо. Да. Дай. Е, това са може да ни бият. Харе, аз знам, бързо, принц. Кой ти познава рокет, бе? Айде бързо, атакува от другата страна. От другата, защитавай, бе, човек. На мен не са ми заредили.
Бързо! Как да не имаш карти, бе? Добре! Добре, добре, спри! Добре! Млъкни, бе! Айде, пращай! Аре, бе! Аре, бе, пращаш ли защо, бе? Шефа на клана. Не си шефът. Да. Един мой друг провил е ли съм лидер. Добре. Аз съм лидер. Не, не си лидера. Не, аз съм лидера. Спокойно, аз ще се оправя с този принц. Fuck you. Бързо, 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 бе! О, добре, добре! За сега... Не, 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 бързо, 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 ще ни вземат кота, край! Че, на колко е другата кула? Не главната, страничната, защото от камерата не виждам. Колко е? 40. Добре. Добре, хора, взехме игра. Ето, само трябваше за малко да спора клипа на стоп. Добре, взехме игра. Айде още една да се играем. Да. Айде. Пускай. Ще ми изпрати по път. Айде. Не, да. Да, бе, да. Да, как? Как? Нема да имаме интернет. Аре, давай. Аре, последна. Айде. Последна. Последна. О, добре. Хора, това беше от нас. Надявам се ви е харесал този клип и се абонирайте за моя канал и ударете един лайк и чао!